небето и... Амин, сядайте! Ей, сега малко влезте в релсите. Няма се натъжаваме. Ще отдадем слава на Господа. Как няма, няма. Ще работим за Господа. Разбирате? Спокойно. Идей се, радвайте се в Господа всички. Идей се, притесняйте. И казва така. Тук ли сме? Нека да не се отклоним от Словото. Наистина да държиме за Словото. Вижте, Бог когато призовава, няма човек не може да бяга. Който и да се дърпа, кой каквото и да прави, няма как да стане, разбирате ли? Не. Това е положението, разбирате ли? Просто няма как. Ще тръгнеш, гумите ще се пукнат, ще се обърнеш. Ще фани самолета, ще има билети, ще изгорят. И просто няма шанс, разбирате ли? Затова преди да постъпваме да правим неща, дека се изслушаме в духа, каже, не, край, спираш. До тук е абсолютно така. Първи си прочетем в началото Бог. Тук, вижте, брате, тук четеме за неговото дело на ръцете му. Създаде, нали? Началото. Началото Бог създаде небето и земята. Тук се говори, искам да го свалим тази, че всички се говори в първата глава от Битие, което е началото. Се говори за Бог. Нали? Бог какво е направил. Сега ще прочетем стих по стих. И ще достигнем до тая мисъл и до тая цел, което искаме тази вече да освободи, да можем да разбереме. Това казвам, не трябва да осъзнаем пред кой идваме и пред кой заставаме. Началото Бог създаде небето и земята. Тук още не се говори за нищо. Тук говори за творение. Сега аз отивам, почвам да градя къща, обаче без да говоря. Нали? Само с ръце. А земята беше пуста и неустроена и тъмнина покриваше бездната. И Божия дух се носеше над водата. Дайте. И Бог каза. Ако някой човек гледа, че един човек тук си говори, само ще го ще рече. То май, нали? Що си говори то сам? Какво му стана? Превъртяли, нали? Това е нашият ограничен ум, брате и сестри, който това нещо може да го каже, ако видим, че някой си говори сам. Може да рече. Обаче Бог каза, той на някой е казал, той не е сам. На някой е казал. Схващаме ли го? Бог каза. Той нищо не... Знаем, че небето и земята бе сътворил с ръцете, с делото на ръцете си. Обаче Бог каза, на някой е казал, на кого няма, още никой не беше създаден, на кой е казал? На Исус. На духа. Исус Бог каза. Защо ли? Вижте във втори си. Я върни във втори стък. И каза така, върни. А земята беше пуста и неустроена, нали? Той какво обаче беше пуста и неустроена. И покрива така. И тъмнина покриваше бездната. И Божия дух се носеше над водите, над водата. И каза, и Бог каза. На кого каза? На духа. Хващате ли се? И Бог каза. Рема слово. Изговорене на слово. И тук в Битие, в първата глава, цялата само се говори за Бог. Вижте, за какво говори. И Бог каза, нали, да бъде, а земята беше, дай третия стих. И Бог каза, да бъде светлина и стана светлина. Първото негово слово, Рема, говори за светлината. Той е светлина. Сега, да бъде светлина. Както е в Евангелието на Йоан, как каза, в началото бе Словото, Словото бе Бога и Бог бе Словото. И светлината започва да говори. И светлината, която свети в тъмнината, дойде и така нататък. Първото е за светлината. Хващаме ли? За светлината. Вижте сега. И пак казва Бог. Забележете, само Бог. Тук говорим за Бог. И Бог каза да бъде светлина и стана светлина. Дай, братко. И Бог видя, че светлината беше добро. И Бог раздели светлината от тъмнината. Давай. И Бог нарече светлината ден, а тъмнината нарече нощ. И стана вечер, и стана утре. Ден първи. 6 стих казва. И Бог каза
да бъде простор посред водите, забележете, само Бог. И Бог каза да бъде простор посред водите, който да раздели водата от вода. 7 стих. И Бог направи простора и раздели водата, която беше под простора. И Бог нарече простора небе и стана вечер и стана утре ден втори. Дай обратно. И Бог каза да се съберат на едно място водите, което е под небето, да се яви суша. И стана така, което казва Господ. И това, което го казва със Словото си, което вижда, е всичко добро. Не да кажем всичко, при Бог е само добро. Само е добро, брати и сестри. И делото му на ръцете няма никъде грешка. Той не е грешен като нас. Удари се просто, когато прави четнята, когато копът се нарани. Не, Господ не е грешил. Никъде не е грешил. При Бог има само добро. И неговото творение е добро. Така. И Бог нарече сушата земя. Сушата какво нарече? И ние от къде сме? Ние сме от Юпитер, нали? Така, ние сме нарече земя и ние сме от земята. Ние сме от Юпитер, нали? И така. И Бог нарече сушата земя, събраната вода нарече морета. И Бог видя, че беше добро. И Бог каза да произрасти земята крехка трева. Обаче, ако схващаме във първа глава, тук Бог е само казва, вече във втората глава започна да твори. Обаче искам да ви кажа нещо, ние когато казваме нещо, сега, за утрешния ден, аз ще направя това и така. И зависи какво споделяш, какво говориш, и ти си готов вече да го правиш. Това е още в мислите ми. Ако почваме сега да изследваме и във втората глава, и там се казва, още ни беше израснала тревата, защото ни беше дал още дъжд във втората глава. Това нещо е в него, в Бога. Сващате ли в Бога? Колко е важно каквото наречеш, колко предвичаш, че това ще бъде. Всичко е с вяра, нали? Затова казва, не кълни, не проклинай, нали? Децата си, а благославяй. Защото това, което излиза от уста, това е сила. Език има сила. Разбирате ли? Затова казва, Бог каза, това е Слово. И това Слово го е дали на нашите усти, брати и сестри. Което каже, което вържите, нали? И на Петър, така както казва. Така. И Бог каза да произрасте земята крехка трева семеносна и плодно дърво, което да ражда плода според вида си, чието семе да е в него на земята, и стана така, което казва, и това да става. А земята произрасти крехка трева. Трева, която дава семе според вида си. Сега тук пише, че дава тя трева, нали? Обаче във втората глава там виждаме, че не е как да научи. Това е в Бога, което го казваше и го правеше. А земята произрасти, виж какво каза, крехка трева. А сега във втори стих казва, не беше валял още дъжд. Нямаше още това. Така, трева, която дава семе според вида си, и дървото, което да ражда плода според вида си, чието семе е в него, и Бог, пак Бог. Бог видя, че беше добро. И стана вечер, и стана утре ден трети. И Бог каза да има светлина на небесния простор, за да разделят деня от нощта, нека служат на знаци и за показване на времената, дните и годините. И да бъдат за светлина на небесния простор, за да осветлява земята, и стана така. Бог създаде двете големи светила, по-голямото светило, за да владее на деня, слънцето, а по-малкото светило да владее нощта, луната. Създаде и звездите, чрез дихането на устата си. Така. И Бог ги постави на небесния простор, за да осветляват земята. Така. Да владее на тях нощта и да разделя светлината от тъмнината. И Бог видя, че беше добро. И стана вечер, и стана утре ден четвърти. И Бог каза да произведе водата изобилно множества одушевени влечуги и птици да хвърчат на
на земята по небесният простор. Славата е на Господа. 21 стих казва: и Бог създаде големите морски чудовища и всяко одушевено същество, което се движи, което водата произведе изобилно според видовете им и всяка крилата птица според вида им. И Бог видя, че беше добро. Така. Дай 23 стих, братко. 22. И благослови Бог и казвайки: плодете се, размножавайте се и напълнете водите и моретата и нека се размножат и птиците по земята. И стана вечер и стана утре ден пети. Дай, братко. И Бог каза да произведе земята одушевени животни според видовете им, добитъка, влечуги и земните зверове според видовете им. И стана така. Бог създаде земните зверове според видовете им, добитъка според видовете им и всяко, което пълзи по земята, и всичко, което пълзи по земята според видовете му. И Бог видя, че беше добро. И Бог каза да създадем човека сега. Бог каза, Бог направи, всичко е добро. Обаче тук вече искам да хванем да обърнем едно малко повече внимание. Тук казваме, че и Бог каза да създадем множествено число. Да създадем човека по нашия образ. Това е нещо невероятно. Бог е Елохим, това е в множествено число, което казва. И Бог каза да създадем човека по нашия образ. Бог на кого каза да създадем човека по нашия образ? Бог Отец, Синът и Святия Дух. Тук вече изхващаме дълбоко, че Бог не е сам. Той може да е в едно лице и три личности. Много е силно това. И така, и Бог каза да създадем човека по нашия образ, по нашето подобие и нека владее над морските риби, над небесните птици, над добитъка, над цялата земя и над всичко живо, което пълзи по земята. Най-обратно стих. И Бог създаде човека по своя образ, по Божият образ го създаде, мъж и жена ги създаде. И Бог благослови и рече им: плодете се и размножавайте се, напълнете земята, обладайте я и владейте над морските риби, над въздушните птици, над всяко живо същество, което се движи по земята. И Бог рече: вижте, давам ви всяка семеносна трева, която е по лицето на цялата земя, и всяко дърво, което има в себе си плод на семеносно дърво. Те ще ви бъдат за храна. Забелязате ли, тук не са говори за животни да седат? Схващате ли? Той каза: рящи, пържолки, печети си няма са плащи. Тук се говори само за плодове и трева, зеленчуци. Животните почнаха да се ядат след Ноевия потоп. От там започнаха да ходят вече животни да се ядат. Защото нямаше треви, нямаше дървета, нямаше растение. Нали, когато спаси Господ чрез Ной и семейството си животните, оттам започнаха вече да се ходят животни потопа. След потопа вече, след потопа. Така. И казва в 30 стих: а на всичките земни зверове, на всичките въздушни птици и на всичко, което пълзи по земята, в което има живот, дава всяка зелена трева за храна. И стана така. И Бог видя всичко, което създаде, ето беше твърде добра, и стана вечер, и стана утро, ден 6. И така се свършиха небето и земята и цялото тяхно воинство. Битие, началото на създанието. Това е нашия велик Бог, което тук пише в това писание. Какво е сътворил, какво е направил? Кой е този Господ, ние пред кой се покланяме? Този, който създаде небето и земята. Не е просто някакви измислени богове, някакви от ръце ръкотворени богове, а този живият Бог. И започва, забележете вече. Така се свършиха небето и земята и цялото и тяхно воинство. Халелуя! Така се свършиха, дай другия стих, братко. И на седмия ден, като свърши Бог делата си, който беше създал, на седмия ден се почина от всичките дела, които беше създал. И благослови Бог седмия ден, го освети седмия ден,
го освети, защото в него си почина от всичките си дела, от всичко, което Бог беше създал и сътворил. Тук забелязваме само Бог. Сега. Ние може би да не ни харесва много да четем, обаче аз обичам да чета така Словото и да... Няма смисъл да ви говоря приказки, нали, извън Божието Слово. По-добре цялото служение да прочетеме Словото, защото е директно Слово. И който ни даде, открие Господ, Святия Дух. И така ще го преразказваме. Сега. И благослови Бог седмия ден и го освети, защото в него се отпочина така. Дай 4 стих, брат. Това е произходът на небето и... Искам това да го прочетете вие. И ще ви кажа за какво става въпрос. Това е произходът на небето и на земята при сътворението им във времето, когато Господ Бог. Какво става сега? Кое искам да ви кажа, къде да духът да ни открие дълбочините? Бог е създал, Бог каза, Бог направи. Всичко видя, че е добро. Сега, Бог ли? Вие знаете ли колко много богове има? А? Само един е сътворил небето и земята. Сега искам да ви кажа, брати и сестри, едно нещо. Бог е много, един е истинен. Обаче този Бог, ако го сложиш в сърцето си, Господари Господ, ще ти бъде. Много хора вярват в Бог, но нямат Господ. Не го слагат като Господ в сърцето си. Тук е най-големият ключ. Затова и Давид в 23-ти псалом казва: Господ е пастир мой. Не казвам Бог е пастир мой. Господ е пастир мой. Искам това да го смайне много. Защо е Господа? Тук вече защото Бог каза, Бог направи, Бог извърши и всичко това добре. Обаче тук вече Той е Господар на Вселената. Схващате ли го? Той е Господаря, Той е Господ на творението си. И Той ако е Господ, ако позволиш на сърцето си, тогава ще ти бъде за всичко. И каквото и да е поискате в моя ми ще ви бъде, защото си поставил Господ на Вселената в твоите сърце. Това е Господ, разбираш ли? Ти можеш да направиш много неща, но може да не поставиш както виховистите си го имат за Господ. Схващате ли го? Господ не се е разделил. Те са винаги троица, ще се бъдат троица. Схващате ли го сега? И тук вече започва, тук започва вече от втора глава. И Господ Бог. Защо? Защото Той е Господар на творението си. Да създадем, започва, няма да го прочета, почва вече да създадем, нали, човека по нашата образ и подобие и така нататък. Обаче започва вече да бъде Господ Бог. Господ Бог. Господ Бог. Началото само беше Бог, нали? Че Словото си, което казваше Словото, Исус, началото не знае, че Словото става път, нали? Рема Слово, което идваше към Духа. Директно, брати, преминаващото да може да ударим в Псалми 23. Тук вече Давид, всеки знае този псалом. Какво казва? Давидовия псалом. Господ е пастир мой, Господ в живота ми, Господ в сърцето ми, Господ в семейството ми, Господ в работното ми място, без значение какви проблеми стават. Но когато поставиш Господ, Богът като Господар в твоя живот, схващате ли? И тогава виж какво за Господ е пастир мой. Ако ти поставиш Той да пастирува и казва: Бой, няма да остана в нужда. В името на Исус. Ако Господ е твоят пастир и си го поставя като Господар в живота ти, няма да останеш. Бог, вие знаете ли, че мясата този свят и Той се нарича Бог. Много е важно. Искам да го разберем и да го слагаме. Исус е твоят Господ. На сърцето си. Той те е изкупил. Обаче да знаете, още Святия Дух не е някакво малко нещо от Него. И Той е Господ. Бог Отец. И Той е Господ. Троицата. Исус казва в Евангелията: Отец ми работи и аз работя. Той не се отделил от Отец. Отец ми работи и аз работя. Ако някой наскърби Святия Дух, няма да му бъде. Виждате ли? Казва за Святия Дух, Той ще представя мене.
Те не са се разделили. Тая троица, която се нарича танцът на любовта, те никога не са се разделили. Ние можем и с братята. Но твоето никога. И за жалост за свидетелите на Йехова, които не искат да приемат Исус като Господар в тяхния живот, заблудени, за да са в заблуда. Жалост за хората и народа. Дали ще бъдат алахчиите, които са покланят и така нататък. Никой не подкрепва. Обичаме ги по целия свят. Но не са в истината. Истината е Бог, Отец, Синът, Святия Дух. Името им не е християни. Името им е любов. Танцът на любовта. Те никога не са се раздели. И тук Давид, брат ми в псалмите, и тук Давид, който казва, и Господ е пастир мой. Той поставя вече Господа. Господ е пастир мой. Няма да остава в нужда. И ти когато го поставиш, няма да бъде наистина не в нужда. Може Бог да не изпита и както ще не изпитава вярата. Ако той е нашият снотител. На зелени пазбища ще ме успокоява, при тихи води ще ме завежда. Няма да те води в някакви води да пиеш батак кал. Там. Това е което се издига, това е Троицата. Схващаме ли го? За кога става Господ? Разбирате ли? Господ, ние като живи същества, като Негово творение, не поставяме Господ, Господар. Богът на Авраама, Исаков и Якова, не го поставяме като Господар. Господар на живота ти. Ти може да изречеш Боже, Бог, но може да не го нямаш от нас като Господар. Това трябва да го схванеме. Всички целия свят вярва. И не вярваш, и той вика, аз не вярвам. Той път вярва в неверието си. Слушайте ли? Индуистът си вярва в някакви куки там и така нататък няма. Разбирате? Но не като християни. Като повярвали в истинския, в живия Бог, който създаде небето и земята. За това означава от първоначално започна да говорим от битието. Не при кой Бог имаме. Който създаде всичко. Обаче този Бог, ако го имаш само в ума си, не в сърцето си, той няма да ти работи този Бог. Когато го поставяш, ще бъде спокоен за децата, брат. Остави. Когато вече този Бог, който е създал небето и земята и всичко, го поставяш като Господар в живота си. И Неговата любов да приемиш, там нещата ще почва да работи. Кой е тази вяра, която действа чрез любовта? Защото ти вярваш не в Бог, който те мрази. Ние вярваме в един Бог, който не мрази любов. Който предаде чак сина си за тебе и за мене. Защо? Защото не е създал по своя си подобие. И той цялото му творение си го обича. Той си обича творение. Аз сега ако взема да направя нещо, направи оранжери на всяки домати, почна да умират и намразят. Виждате ли? Но Бог не е такъв, той обича творението. Той обича това всичкото, което е направил. Скажете ли, аз може да направи нещо или детето ми да е доста, баби и шамат. Ето моята любов до него до тук. И той е Бог, който ми е дал в един любящ Бог. Разбирате ли? Освежава душата ми при води. Освежава душата ми, води ми при прави пътеки заради името си. Не да ме води заради моята правда, себеправедност или да се доказваме заради името си, защото Неговото име е Господ Бог на вселената. Това е Господаря. Тогава Исус още не беше да роден. Давид, когато почваше да хвали Господи. Разбирате ли? Обаче той го вярваше и знаеше, защото Бог му е казал, че от неговите чресла ще излезне, нали, есевият корен ще излезне Фидънка. Не фънка, как беше брат му? Да, издънка. Фиданка, точно така. Да, и в долината на мрачната сянка, ако ходя, няма да се оплаша от зло, защото ти си с мене, твоя джезъл и твоята тояга, те ме утешават, Господи. Приготвя си пред мене трапеза в присъствието на неприятелите ми, помазал си с миро главата ми, чашата ни прилива. Знаете ли това помазание за какво става въпрос? Чашата ти прилива от Неговото помазание, помазал си ми с миро на елей, миро на радост. При Господа има само това, брат и сестри.
Наистина благост и милост ще ме последва през всичките дни на живота ми и аз ще живея винаги в дома Господен. В името на Исус. В името на Исус. Халелуя. Брат ми, че да ми дай в Матея. Знаете, няма да правя, ще го почвам. Да, може да видим в Матея. Знаем и за този стотникът, нали? Ако вземем да четеме Божието Слово и да скланиме Исус, Божието Слово, което дойде в плът, искам да скланиме колко е силно. Множеството го следяха. О, сине Давидов, о, Исусе, о, как му рекаха, равини, учителю и така нататък. И този стотник, въпреки че не го следваше, но дойде при него, знаете ли какво му каза? Господи, Господи, само една дума да изрече слугата ми, ще оздравее. Той се отнесе към него, Господи. Той Исус, точно това иска от нас, да го поставиш над сърцето, за да е Господар. Да е Господ. Той да владее твоето сърце. Той няма да не заведе в батаците и така в където ще умреме. Точно той го видя и каза, дори в Израил не съм такава вяра. Той му каза, Господи, само кажи една дума. И слугата ми ще оздравее. С каква вяра? Господи. Това иска да ви каже. Ако само поставиш Богът на Библията, живото Слово, Господар в сърцето си, той ще почва да проработи. Той има силата и властта, твоето семейство няма да бъде също каквото е било. Разбирате ли? И затова казвам много дълбоко, което осъзнаем, ако го осъзнаем пред което и казва, нека правите пее и ме хвали. Да пееш и да хвалиш. Защо? Сърцето ти да хвали Господа и да пееш пред Него. Защо? Защото си поставил Господа на живота ти. Да пееш. Той е в контрол. Някой почваме да осъзнаем, че Той е в контрол наистина в живота ни. Ние ще сме просто Той. Така, и в Лука 23-29 знаем също и за тая жена, която е за кръвотечението. Сега, за нея нейната вяра към Господа нашия Исус Христос. Нейната вяра, което казваше, само ако се допра до мантията му, и аз ще оздравея. Защо? Защото знаейки, че Той е вели Господ. Един друг, която дъщеря му каза, Господи, той се обърна към Исус и каза, Господи, ти, ако дойдеш, само положи ръка. Нали? Положи ръка. И аз искам да ви кажа едно нещо да ви светам. Каза така, Господи, само положи върху дъщеря ми, тя ще оживее. Мъртвата му дъщеря каза, елай, положи ръка. Тя ще оздравее. Нали? Само положи ръка. Сега, тая повярва така. Нейната вяра чрез ръкополагане на ръката. Другата повярва вика, само ако се допра до мантията му. Нали? И ще оздравее. 1, 2, 3, 4 и така нататък. Тук вече твоята вяра как е? Как е към? Той е Господар, който поставяме Исус като Господа в нашите сърца. И не идвайки тази вечер при Него и ние вярваме и знаем, че не идваме пред този Създател на небето и на земята. Този, който контролира живота ти, този, който се грижи за тебе и те отхвърля никога. Никога не бъде ни отхвърлят. Ние може да се отклониме, да се заблудиме, но Той не е такъв Господ. Това е много важно, ние трябва да осъзнаем, брата и сестри. Това нещо да живее вътре в нас. Знаете ли, не Бог каза, ето аз се произнасям горе и давам ви власт, нали, да настъпват изми и скорпиони. Чакайте тая сила да бъде. И днеска викаме ние. Слушайте, много добре внимателно това, което ще каже Исус. И днеска ние казваме, ти вижда, че ония брат ми. И защо не е от човека? Слушайте, Бог употребява хората, Бог употребява човека. Никой няма да отхвърля брата ми. Бог ме е дал дар за изцеление. И аз къде трябва да бъде? Ти, когато имаш дар пророкуване, при кой трябва да иде? С вяра. Той не е. Господ го прави чрез него. Тя дарби върху хората. Бог е сложил дарбите за върху хората. Няма да говорим Пламен Петров или това на Бог да благослови и да има такива огнени служители, като не, братя. Бог, който да освобождава, да изцелява чрез тях, да включат вярата си. Ама защо говорите? Не се уповава и на човека, той е човек, но ние виждаме, че Духът работи чрез това. И Исус така, ако се допра, ако само да се допра, но той е Исус.
Исус не беше ли човек? Да каже. Исус стана Господ, когато дойде върху него Святия Дух, той беше Словото си. И ние знаем писанието. До 30 години знаем само 12 години, когато беше в храма. Исус беше Божието Слово, агнето. Обаче силата дойде върху него, чрез когато слезе вече всякакво върху него. Тогава започна да чуе Саи дала и знамения да върши. Алелуя. Слащаме го. И той каза, същото и вие ще го мъжете. Повярвайте му, дори по-велики дела. И тогава защо трябва да пренебрегнем хората и братите и сестрите? Нямаме право. Ако ти вярваш в един любящ Бог, който те е възлюбил и който иска да се обичаме всички брата и сестри, и като казва писанието, не говорим, а пък мрачиш брата си, ти си човек убиец. Нямаме право, брата и сестри, да мразим никого. Нямаме право. Може да подкрепваме, да се молиме за тях, но нямаме право. Ето, ако вярваме в че Бог е любов, той не иска такива. Това е цялата работа. Искам наистина да прочетем последно в Откровение 4:1 до 11 и завършваме. Направо иди в Откровение, брат ми. 4 така. След това видях и ето вратата отворена на небето. Вратата е отворена ли вече на небето? Това е Откровение, да знаете. Влезнаме в Откровение, ние в момента вече живеем в Откровение. И вратите са отворени вече. Не са затворени. Вратата е отворена на небето. Този, който се отваря сърце за Господа. Така. След това видях и ето вратата отворена на небето. И предишният глас, който бях чул да говори с мене, като тръба, казваше: възлез тук и ще ти покажа това, което трябва да стане подире. На часа се намерих в изтъпление чрез духа. И ето престол беше поставен на небето и на престола седеше един и седналият приличаше на камък, яспит и сардист. Имаше около престола и дъга наглед като смарак. Точно така. И в 4 си казва. И около престола имаше 24 престола и видях, че на престолите седяха 24 старци, облечени в бели дрехи и на главите им златни корони. И от престола излизаха светкавици, гласове, гърмежи и пред престола горяха 7 огнени светила, които са седемте Божии духа. Духове. И пред престола имаше като стъклено море, подобно на кристал, сред престола и около него 4 живи същества, пълни с очи отпред и отзад. Какви са тези същества, Господи? Не знаем. Отпред, отзад, очи от всякъде. Първо живо същество приличаше на лъв. Гледайте. Второто приличаше на теле. Третото имаше като човешко лице. И четвъртото живо същество приличаше на летящ орел. Ние тия неща, ако ги виждаме тук, какво ще стане с нас? Страхне, нали? Но да знаем, че пък ще застанем и ще ги видим. Идва денете много близо. И така, в 8 стих казва: и 4 живи същества, имащи по 6 крила, бяха пълни с очи, изоколо и извътре, и те непрестанно ден или нощи да казват: свят, свят, свят е Господ, Бог всемогъщ, който бе, който е, и който ще бъде, който е бил, който е, който ще бъде. Ако може някой това да го слани, да ми го рече, дали ще е време, или полувреме, или начало на време, това е извън време, който е. Който е бил, който ще бъде. Това тук е вечност. Тук няма определени векове, дни или часове или минути. Това е вечност. Той, нашият Бог, е такъв вечен Бог. И когато живите същества принасяха слава, почет, благодарение на този, който седи на престола и живее до вечни векове. Амин да кажеме. 24 старци, забележете, падат пред седящия на престола.
И се кланят на онзи, който живее до вечни векове. И полагат корените си пред престола, короните си пред престола, точно както правихте, я му оглавнях малко пред престола и казвайки, дай другия стих, достоен си, Господи наш, Боже наш, да приемеш слава, почет, сила, защото Ти си създал всичко и поради Твоята воля всичко съществува и било създадено. Амин да кажем на това Божие Слово. Бог е създал небето и земята, Бог е създал всичко по лицето на земята. И този Бог, ако го поставиш господар на живота ти, ще ти бъде братко и сестро. Този Бог, ако го поставиш господар в сърцето си, той може да е Бог, но да е далеч от Бог. Той ти може да го имаш за Бог, но той не е господар в семейството ти. С това ще верим. Небето, когато чие за този Бог, виждахме пред престола му. Всички. Благославяме в името на Исус, където благословени братя и сестри. Укрепвайте да се молим и за районите на отдаването на братята. Братя, може да добавите от името на сърце нещо. Да не забравяме само на края, братя, да се помолим за Брат Орхан, чуваме свободата, брат чуваме свободата. аз съм слава на Бога, брат, и стига. Благодарим на Бога, брат Мане, почна от житие и стигна до откровение. Да, прекрасно, защото нашия Бог е вели Бог и не съм. Както казал сам на 19 псалом, Милата разказва от славата Божия, защо е зря делото на ръцете му, ден на ден и нощ на нощ ще зря знание, безговорени бездуми, без да се чуи да усетим тяхната, така да се излезва от погрешна цялата земя. Вижте, царите да се възхищава на този могъщ Бог и на това, което той е сътворил, защото Господ Бог наистина беше цар на сърцето. И рече Господ на моя Бог Господ, седни от дясно ми да положи вървете за това може. Един Бог в три лица. Един Бог е. Бог в лица имаше характеристики на личност. Благодарим за това Бог. Бог е Бог син в себе. Но един Бог. Слушай Израил, казва Моисей, Господ нашия Бог е един Бог. Да възлюбиш Господа твоя Бог с цялото сърце, с цялата си душа, с всичкия сил, всичката сила и ближния, както себе си. И когато той Исус, коя най-голямата заповед, той каза, аз съм. Но ще ви кажа, ако разсъждаваме в духа на това слово, ще ви кажа, че наистина Господ е дух. И сам Господ Исус Христос се договаря с Самарянките, 4 глава на Йоанна, казва, Бог е дух и уния, които да се покланят, с дух и истина ще се покланят. Такива искат да бъдат, и те искат такива да бъдат поклонници. Забележете. Когато Мани каза, ако някой не поклони духа. Защо мисля, че Исус каза, че е време да похули човешкия син? Ще го запусне. Време да похули. Защото тук Господ, Бог, самия Бог, този, който беше дух съвъплъти, стана човек заради нас. Втория Адам. И прие всеки дух заради нас. И беше готов да го хули. Коя го хули след това? Тоест, коя го хули самия Бог, защото светлият е самия Бог. Бог е дух. Това е неговата природа по естество. А неговата същност е любов. Една вечна, как да го кажа, любов, която не може да бъде изказана. Само човек трябва да преживее и да я преживява. И ще кажа нещо. Това споделих на брат от храма. Много хора казват, бе, проблем е, че не ходи на църква и много хора препадат, като ходят на църква отпадат. Аз ще ви кажа, че проблема не е. Човек ще отпада, когато не ходи на църква. Да ви кажа, човек отпада от болута, когато е останал първата си любов. Защото има хора, ще ви кажа, не ходят на църква. Може да събират им двама, трима, пустинята са монаси, и те си отпадат от болута. Защото Господ Бог е цар на своето сърце. Неговата любов изпълва тяхната същност. И те не се отпадат до болута. Има много хора, които ходят на църква, днес са опадали до болута на Бога. Кой е болута на Бога? Най-незаслужена милост. И ако ние останем тази милост,
ако ние копнеем за него, както ви обясняваш, тук се спомням преди време брача Ван, за първата любов по човешки, как искате да сте до човек, който обичате? Колко повече Бог? Копнеем ли, желаем ли да бъдем с него? Когато стоите до този, който сте възлюбили, било мъж или жена, обратно, жените, мъжа си, дали се стремят да стават до това, което обича. Колко повече ни Соня купнеш по Бога трябва да стане и да го търсим. Бях обещал, че ще проповядам една проповед, тя се казва да се влюбиш отново. И ще го изпълня това нещо, много да е сега, но казвам ми, че зависи от нас. Помнете си в втора глава на Откровение, последното Ефесяни, който казва Господ на църквата в Ефес. Че ти това и това се направи. Обада със Словото. Така и така. Държиш. Но има ли те това, че става да си говори? Първо да си говори. Но днес много хора ходят на църква. Много хора мислят, че служението е само друго. Ще кажа, че служението започва след като свърши проповедта. Защото когато излезем отвън, ушите оставят всички си проблеми, нужни, предали на Господа, но пак излизайки вън, те ни чака на вратата и ние сме си същите и ни позволим на това слово, което Бог е дал тук да се сели в нас и ние го приложим в дело, значи никакво служение, ние не служим на Бога. Ние само си мислим, че служим. Защото вън е нашето служение. И това ще ни познае, че си мълчи Бог помежду си. Както Отец възлюби ме, каза Исус 13 глава на Йоанна. Така и вие сте нужни да се любите един друг. Това не важи само за апостола, това важи за нас. В пълна сила. Както Отец възлюби мен. Както аз възлюбя вас, така сте длъжни да се любите един друг. Ако някой каже и е преживял, каже, че обича Бога, и не се да преживял неговата любов и я преживява, то това бъде да люби брата и сестра. Както аз да ви предах себе си за вас. Готови ли сме ние да го правим това нещо? Или просто ние е по-добре само да слушаме тук думите да сме християни, когато седнем в събранието, а отвън какви сме. Защото ще ви кажа, че отвън се за нашата сила. Божие слово в притчи казва, че силата на човека се познава по силно време. Това се изпитва силата на човека. Когато всичко ни е добре и не е широко около врата, ние сме християни. Брат Маня, ама като ти съгнат домата и чуждате, това е лошо. Така ще ми кажа. Значи, говорихме много по тази тема, сме говорили, че ако човек, Исус каза, ако някой иска да бъде мъжки и не се отрече от себе си, от всичко, което има още собствения си живот, не намрази майка си, баща си, говорили сме какво това означава. Децата си всичко ще има. Не може да се да бъде мъж. Иска да бъде, но не може, ако не го направи това. Много често не искаме същевременно да сме с Бога и да остане в нашите си удобства. Днес този свят, като че ли е успял някакси да се промъкне в нас, в нашите мисли, в нашите мисли, в нашите чувства, в нашите разбирания. Така това се отнася на нашата душа. Говорим за душа и тяло. И ние някакси неусетно забелязали сме приели тези неща. Съгласили сме с това удобство, наричаме, го наричат на английски комфорт. Това означава превод. И е много трудно, когато го нямаме това удобство. Става да почва да не става нагоре. Ще кажа, че всеки един, който иска да бъде ученик на Исус Христос, трябва да е готов да се определя. Всичко това. Утре може всичко това, което да го загубим. Дай си въпрос. В Евреи се казва, мисля, че в 10 глава, че вие посрещате с радост разделянето на имота. Спомнете си, това битки претърпяха. Когато посрещате с радост разделянето на имота. Той говори на еврейския народ, автор в посланието на евреите, когато християните бяха гонени точно по време на апостол Павел и след това. Техният имот беше разграбен, те бяха вързвани, карани в затвора. Само апостол Павел казва, аз гоних
вързвах вярващи, молих Христовата църква и ги карах да хулят. Червено да си ядат. Апостол Павел обърна се стана сюда в Бога, но и други хора не се обърнали и продължаваха да преследват християни. И до днес. Готови ли сме? Сърцата си да се откажем. Не казвам ли ги оставя, сърцата си. Защото възможно да бъде момент, който ще да се откажем. И така, винаги за мен са били пример брати и сестри, които са оставили възможности, които са имали в този свят. Аз благодаря на Бога, няма се хваля, Бог ми дава тези възможности по-човешки да имам повече пари, да бъда по-благословен, при че пак съм благословен. Благодаря на Бога. Без да търся каквото и да бъде. Без да го търся. Казвам ви често, ето ще трябва да помоля ви правя това, аз не искам да работя. Казвам ви, не ми се искам да работя. Аз благодаря на Бога и се старая да задоволявам с това, което има. Апостол Павел казва, задоволявайте с това, което имате. И сам Исус казва, задоволявайте с това, което имате. Не са причвайте за любовите. Когато мания човек дойде и каза учително, вижда на брата да раздели имота си с мен и ще му каза, човече, кой му поставя белач? И седя на имота. И се обърна към народа и каза, пазете се от всяко користолюбие. Защото живота на човека не се състои в изобилието на имота. Живота на човека се състои в изобилието на Божията благодат и милост към него. Как не го търсим? Това са наши животи. Не в нещата, които има този свят. Не в нашите уважени мечти. Аз имам желание. Брат Марио хубаво има желание. Аз имам желание и мечти. Но и давам всичко пред Бога и казвам да видя твоята воля. Ако искаш да остана, ще остана. Бях казал, че ще се отдръпна Върховния съвет, не се отдръпна. Останах. Не съм искал. Казвам ви, по-лесно е да се отдръпна от всичко и да кажа да си почина просто. Но Господ казва, няма. Не може. Исус казва, те си не работи, до сега и аз работя. Не може слугите му да искат да си почиват. Няма да това може. Защото казва, ако са уморявани, няма да поженим. Но ако не са уморявани, своевременно ще поженим. Своевременно ще поженим. Християнството е трудника. Християни са трудолюбиви хора, скъпи сестри. Те не са мързеливи хора. Ние сме мързеливи. Аз за себе си се улавям, че съм ленив в някакво отношение. И затова апостол пак говори на евреите, че наистина ние, които наследяват обещания, те са с вяра и устояние да наследяват. Не са лениви, казват да не бъдете лениви, но с вяра и устояние да наследявате Божите благословени обещания. Устояние на Божите благословени. Аз не казвам, че да биеме на тази земя не е благословение. Но ако имаме земното и материалното благословение, това е с цел да служим за благословение на другите. Не с цел ние да ви благодарим. Не съждаляй. Защото само нашия небесен баща е даваше. Той създаде небето и земята. Той отваря ръката си на всичко живо. В 103, 104 псалом, благословен ще му Господ. В 104 си говори как Бог насища всяка твар. Виждаме чудото ми дава. Цар Давид ги е видял тези неща и ги е описал просто. Защото той той е обитавал след природата, наслаждава се в Бога на спасението. Той е съвършен творец, който направи всичко прекрасно на времето, чудесно на времето. И така, както и пее брат Сашко Петров има една песен, чудесата и Божие почват от битие, но не ще завършат само с строение, няма да завършат. И пее една песен, слушай ли си? Бог на Намо, Бог на Ноа, Бог на Авраам, ние хванем това чуден план. Ще изтене да бе, ще научим брат. Това, което искам да ви кажа накратко. Няма какво да се простира. Брата ви изяви това, което Бог е направил и той само го изяви Господ в нашите сърца. Но нека да замислим. Повтаряме за един път. За един път, като излезем тук, продължава нашето служение. Тая вяра, която тук така я усещаме, действа ли на
Защото, за съжаление, виждам една църква, която е да лъпи хората от църквата следи. И като цяло, и в Парадона, и по другите места, и цяла България, целия свят, е влезнал в едни шаблони, забравяйки наистина това, което правиха апостолите. Обещал съм на една книжка, сега ще дадем на брат Джанка, ще дам за брат Торбен Съндърград. Един брат, който пише една книжка по цялата реформация, който стъпва на Божите обещания, който не е нито пастир, никакъв не е. Но църквите растат като сгъби. И другото свидетелство от това, че той е Божий слуга, че е гонен, вкаран в затвора за нищо. Ще ви кажа, че Божието се преследва и са гонени. Днеска ние си играем църква в България. Казваме, тези големи пастори по София, при много големи, няма нищо против никой. Даже някои от тях са мои приятели, лични приятели, сега съм израснал по вярата. Не знам колко от тях ще отидат. Добре, как са развили нещата. И колко църкви ще останат. Само малки църкви. Аз съм надал, че брат Маня го пита да споделя това, което Святия Дух ни говори. Защото аз вярвам, че нашето събрание трябва да се провежда по един друг начин. Не само един да говори. Значи, 4-5 век се приема ораторски модел на програма, втора сръбско-гръцки модел, когато един човек говори, други мълчат. Първата църква не е било. Както и синагогата не е било. Значи, модел на първата църква е модел на синагогата, наречен Бит Мидраш. Един прочита Словото и всички започват да споделят кой как го вижда, когато дадаха на Исус. Да прочетем от книга на пророк Исаия. Те не можаха да се включат в това, защото те се учудиха на благодатни думи. Понеже сам царя на Съветите беше седнал на земята. И това слово се изпълняваше в този миг в техните уши. Но иначе общуваха. Търсиха словото. Така е било в първата църква. 14 глава на Първо Коринтияни, там е модел. И да пише ред за поклонение, но аз мога да съм написал ред за служение. Когато събират и братя, някой да има от вас да предлага слово, друг учение, друг химн, друг да говори непознат език, друг да пророкува, за да може взаимно да се назидава. Взаимно. Тялото ни служи, това пръст само работи в това тяло. Или това крак. Ми ръце, крака, пръсти, уши, всичко. Ако ръцете искат да хванат нещо е там до вратата и краката, не ги знаят за какво е страна. Така сме ние мисли зависими един от други. Но дали го осъзнаваме? Дали искаме да го приложим на дело? Това е тялото. За съжаление за мен днес църквата не е тялото. Не е това тялото трябва да е. И което е било. И моето желание също е да бъда точно в това тяло. Се радвам, че Бог върна брат Маня. Защото виждам, че той е чувствителен. Той е чувствителен и иска да послуша на модел. Защото тези модели, които са наложени, трябва да са човешки модели. Човешки модели, не искам да кажа, че хората не служат на Бога и че не търсят Бога, че не ходят Бога. Но затова църквата не е ефективна. Този брат, за който ви казах от Дания, тръгва една църква, че от 20 човека, след 3 месеца става 50 човека, нямат место. Тя се разделя, разделя се и се умножава. Другата група става още 50 човека, разделят се. Няма такива неща. Това ще раздава вечеря. Ами добре, като раздава Господна вечеря, значи тогава това, който раздава Господната вечеря, това е нещо между него и моето сърце, не между Бога и моето сърце. Ма вие взимате, като споменавате жертва на Исус Христос, това между кого е? Не ли между теб и Бога, между пастора и теб, или между питълна? Знаете си въпрос? Нека да жимнат малко хората. Аз не съм против реда, който е наложен. Но ако само е покаране на един човешки ред, нищо не става. Не се получава. Второто, хората, ако нямат разбиране за тези неща, и за съжаление нямат разбиране. Не е сега времето да ви говоря. Казвам ви. Хора християни са моля за други християни. Моля за невярващи хора, Бог ги изцелява. Да? Тръгва брат Сондергард с 3 човека, те почват да полагат ръце, насърчават се. Хора, Бог ги изцелява. Защо? Не, как ти кажа, с цел да се прави някакъв, да има ефекти или да се нещо. С цел, за да види хората, че не се да не повярват. Исус казва, ако види, че не се за мен, няма да повярват. Това стана след като изсичи сина на сотника. Той е слугата на сотника. Не, слугата на сина на този, на самонника, който беше от друг град. И ви каза, господин, след ден си ми е умрело, той беше от други. Когато се върна,
попита, те му каза, сега ти е жив, той каза, е здрав, кой момент каза, да ще го остави, те му казаха, той част той разбра, че е бил на следващия ден, предишния ден, когато ще му каза, син ти е жив. Разбирате ли? Господ иска да се слуша тези неща. Защото когато ние говорим за Исус, истинението не е само цел, когато благовестваме. Брат Ивайло бяхме в село Тикето, село Тракец, едно село мюсюлмани, които се наричат ариани, не знам да знаете, алауити. Те са разклонени на исляма. Но благодаря повече хора за отвори да се молят за тях. Защото тук нашите мюсюлмани не дават, нашата близка. Странни. Аз благодаря на Бога. Така че насърчавам за ваши съседи молете се, събирайте се заедно. Просто служението не е само тук. Истинското служение е нашето да почне извън църква. Извън тази сграда. Тази сграда ние се събираме заедно, насърчаваме се, попиваме условото. Къщи пак ще е условото, пак се молим и действаме. Според годилото на света. Ти ще кажеш, че не можем да. Може. Казваме, Господ каза, че може. Даже учено каза. Господ каза, може. И каза, искам да го прави. Нещо случайно каза на апостолите, за това ви избрах да излезете си и да пренасите плод и плода да ви трае. Плода трае. Нашия усещение на нашия характер и това, което говорим да ви подправим с благодат и сол и думите ни на съответството на живота ни. Това се случва в нещата. И не само ще насочиш път, ще да тие. Ние, как да кажа, не искам да ви висъча, но просто искам да се мисля. Че ми призвание е един велик Бог, който пак казвам, тази съвършена, неизразима любов е създал всичко живо. Това създание и до днес казва апостол Павел в 2 Коринтини, самокупно въздиша и чака изкуплението си. Защото човек е в момента направил такива поразии, че има години. И създанието го въздиша. Това ми казва, че след потопа се случи нещата много. За да се получи потопа, греха навлезва преди потопа. Падналите ангели си взимаха жените, човешки дъщери. Раждаха се онези полини, които правиха пили. Казва, всичко се завъртишака, всяка жива това Господ каза и животни, и човек се развъртиха и Господ се разкая за това, че бе създал човека и животни. И поиска само да убием определени животни. Повида ги по двойки, очисти по две двойки, очисти по една, заедно със свои семейства. Пак милостта си Бог, промисля да си продължи живота нататък. Защото земята беше паднала. Вижте, Сатана беше паднал преди човек да бъде създаден. Човек да бъде създаден накрая след живота. Така ли? Видяхме. Но Бог има един велик план. Дявола колкото да се въобразява, че може нещо да направи, не може. Той е неговата съдба и тя се сплетена с нашата съдба. Защото когато той измами Ева, той попадна в капана, сам влезна в капана. Тя влезна в капана и неговата съдба и тя се свърза с нашата съдба. Но Бог помогна на Аврамовото потомство, т.е. на ние, които са вярващи. Той ни помогна на ангели. Той ни помогна на ангели, които последваха този син на зората, който се покланяше, ако искаше поклонение от самия Бог. Като ми каза брат Ваня, трети път, когато му каза, ако ми се поклониш, всичко това, което виждаш е мое. И когато му каза, не е това, само му каза, махни се за това. Защото е писано на Господ, това Бог за това ще му служиш. Творението, което иска поклонение от Твореца. Това не е възможно. Да, Творецът сниши, пред своето творение да му служи. Дори музето на апостолите. Направи всичко. Това е най-малкото, което направи. Смени се да кръсти, до смърт да кръсти. Но не и Творецът не се покланя. Той сам каза Исус, нашия Господ. От човек слава ни приема. През че ние сме дължи да му даваме слава. Той ще ви каже, че не може да го ласкае и каквото да прави. Той ни върши своята слава, казва, аз търся славата на онзи, който ме пратил. Защото той беше самият той, който се изправя. Колкото да ни изглежда неразбираемо трудно. Да разбираме с нашите ограничени умове. То се разбира тук в нашия път.
Добре, продължаваме. Разсъждавайте. Разсъждавайте, молете се и Бог ще ни прилича. Може брат така да сте задавали много сърцето. Децата с кротки седят сега. Слава Бога. Слава Бога. Не бих искал много да говоря, защото часът е напреднал много. Пак трябва да сме разумни малко. Защото все пак имате половинки и невярващи. И пак трябва малко и да сме внимателни как да храним. Защото после да няма повръщане. Любовта на мъже на малко. Аз само накратко искам да ви кажа нещо. Брата говореше за битие, че Бог створи, нали, всичко беше угодно пред Господа, всичко беше добро. Но искам да ви прочита нещо, което току-що го почерта брат Лучо. И виж какво казва. В Битие 6 глава, 5 стих. И като видя Господ, че нечестието на човека по земята се множаваха и че всяка мисъл и наклонност беше постоянно само зло, разкая се Господ, че беше направил човека на земята и се огорчи в сърцето си. И Господ каза: ще изтребя от лицето на земята човека, когото създадох, хора, зверове, влечуги и въздушни птици, понеже съжалих, че ги създадох. А сега де. В един момент Господ каза, всичко това, което Той каза, беше добро. И после Бог се разкаява. Това е много дълга тема, няма да говоря много. Дълга, по собствена воля вече човека го направи, не че Господ го е създал, по всичко добро. Когато виждаме и днес, ние живеем в такъв свят, такъв модерен свят. Отиваш с половинката си в чужбина и се връщаш през половинка. Отиваш с жена си, се връщаш без жена. Отиваш с мъжа си, връщаш без мъжа. Виждаш в момента, виждаме ние, в свят живеем деца непокорени на своите съвети. В момента деца така, вие сте длъжни. Вие сте длъжни. Да вземете, да правите. Вие сте длъжни. Аз съм виждал деца как скачат върху своите си родители. Ние виждаме жена с жена се грешава, мъж с мъж се грешава. Ние живеем в такъв свят. Това продължава. Ние живеем в такъв свят, че момичета вече много рядко да се пазят в чистота. Да се пазят само за един. Много рядко. Ние живеем в такъв свят, че ако брат Лючо има 2 коли, аз трябва да имам 4. Трябва да го изпреваря. Ако той има една къща, трябва да има 5 къщи. Завиждаме. Гордостта толкова влезна в нас. Хората летят. Ангелите също летят, ама паднаха. И палянето им беше лошо. Искам да ви кажа накратко. Брата каза, че ако синът му също, ако прави нещо, ще имаш шамари. Аз искам да ви кажа, че днес, ако ти нещо правиш нередно по Бога, ще имаш и шамари от Господ. Защото Бог е казал, не е заповедител, че се люби. Сега, искам с това да завърша. С това искам да завърша. Бог създаде земята, беше всичко прекрасно.
И Бог се разкая. Знаете потопа. Знаете после. Затова искам да завърша. Когато Бог каза на Лоте, искам да вземеш семейството си и да бягаш от тук, защото ще ти изтребя. Содом и Гомора. Ще изтребя. Те бяха предупредени, братовчо. Днес ти и аз сме предупредени. С нашите семейства да бягаме към Господ. Ние сме предупредени. Ние сме предупредени да не гледаме нито наляво, нито надясно, нито каквото става зад нас. Ние сме предупредени да не се съобразяваме с този свят, защото ние не сме от този свят. При все, че живеем в този свят. Каза, ние семейството си бях. Понеже жена толкова беше пикна, аджа какво става с неговата хубава палата къща, аджа какво става с живота на те, аджа какво става с приятелите ти, където клюкарстваха, какво става с златото и среброто, какво става с колите. Много беше вероятна и се обърна. Какво става? Какво става? Ако ние днес се обръщаме да виждаме какво става в света. Светът как живее, светът как действа. Ние нямаме право. Ние имаме право да гледаме към кръста. Ние имаме правото да гледаме към кръста, защото ако гледаме назад, ако гледаме света, приятелството със света враждае против Господа. И понеже жена му погледна, на момента стана стълб от сот. Ах, тази Бог много е милостив. Ах, тази Бог много любящ. Защото днес не говорим, че Бог е Бог, който е подобно поящащ. Искам тази вечер да ви кажа, че не изпитвайте милостта. Не изпитвайте неговата любов. Докато има време, поправете се. Не кажете, че имате време. Дай да се връщаме назад. Днес и много хората се връщат назад. Прощаваме си, прегръщаме си, учиме си, а да се връщаме преди една година, правя чукахме на рани. Връщаме се много често назад. Гледаме назад какво е станало. Ако Бог казва, аз забравям твоите грехове, прощавам твоите грехове. Ако той забравя, ние също трябва да забравим какво стана между нас. Прощаваме и гледаме напред. Тати, трябваше да помисля си. Бягай за живота си. Нямаме време нито да гледаме надясно, нито имаме време да гледаме наляво, нито имаме време да гледаме назад. Бягайте си за живота. Не гледайте какво е направил комшиката, какво направил комшията, каква кола е взел, каква къща е строил, какви палати направил. Не гледайте, бягайте към живота си. Бягайте за живота си. Днес много хора бягат. Ние тичаме, даже не ходим вече, тичаме. И с по-голяма скорост. Какво да направим? Какво да направим? Хайде малко това, хайде това. И не си разбрала как минал годините и дори болестта е чукна вратата си. Каза, до тук си. И какво правим? Какво правиме? Исус каза, не може да слушате на двама с много ясно точно казва. Ако иска някой да ме следва, той не казва, вие сте длъжни да ме следвате. Казва, ако иска някой да ме следва, нека да се отрече от себе си, от волята си, от желанията си, от мечтите си. Нека да се отрече от себе си, нека да дигне кръста си. Нека така ме следва. Защото който иска да спаси, живота си ще го изпълни. А който изгуби живота си заради Господа, ще го спечели. И какво полза казва на човека да спечели целия свят
да спечели приятели от света, да спечели пари, сребро, злато, къща, а да изгуби душата си. Казвай, напълних амбарите, направих 3 къщи на сина си и на дъщерята, пари, бол банка. Сега ще легна спокойно и няма да се притеснявам. Казвам. Ей, Душо, Пецо, ако тази вечер идвам, да ти изисквам душата ти. Какво става с нас? Задавате ли се въпроса, че когато ние много често викаме, ние сме млади, има време, имаме. Но забелязвате ли колко млади хора са отиват? Да. Заплатата на греха е смърт. Ние живеем такъв свят, че беззаконието много се множи. Ще дойде ден, където Бог ще унищожи тази земя. Затова, че бягайте за живота си. Бягайте за живота си. Не гледайте на този свят. Не гледайте какво е направил ония другия. Не гледайте какво е казал комшиката. Не се съобразявайте с този свят. Защото ако гледаш назад, ако гледаш на света, Бог ще ти каже. Бог ще ти каже. Един път, знаете ли? В момента мога да го ударя на пример, ако не слушам, защото е малък. Ама като порасна няма да мога да го направя, ако не ме слуша. Няма да мога. Ще го предупредя един път, 2 пъти като баща. Той вече е свободен. Има воля. Поздравени души. Нека тази свобода, която имаме от Господа, да живеем за Христос. Бог ни освободил от греха. Бог ни освободил от смъртта. Не да живеем в страх, не да живеем в болести, не да живеем в отчаяние, не в депресия, а да живеем в радост и мир с Него. Бог да ви благослови. Съжалявам, че нямам много време така да доведа, но всеки си, аз благодаря на Бога, нали, за брат Манио. Надяваме се, че Бог така ще потвърди словото си лично в неговото сърце, защото аз вярвам, че колкото да говорим, добро е, но нека Бог да говорим лично в неговото сърце. Да вземе решение. Знаете, нещо ще потвърди отново и друго след. Винаги, да. Знаете ли, аз нямам против хората, които занимават чужбина. Всеки знае себе си. Но знаете ли, от малък съм бил в тази вярства, завършвам и съм казал на сърцето си. Когато Бог иска да те благослови, не може да излезнеш чужбина. Излезат няколко пъти, не става, не върви. И казвам, когато Бог иска да те благослови, ще те благослови и в Африка ще те благослови, в България, и в пустинята, навсякъде ще те благослови. Искам да ви кажа, че много често ние от тази искаме благословение материално. Защо ние не се радваме в нещата, които Бог ни дава невидимето? Благословени, които не се виждат. Спомням си, с това завършвам, излизам от вкъщи. Тогава имахме една малка, беше голяма, бяхме бутнали другата стая и излизам от вкъщи, ама като излеза и виждам и мъглата. В един момент виждам всички наши младежи, които идват на църква. И си обувам обувките и си задавам въпрос към Господа. И си казвам, Господи, и ти идват на църква. Но ти си живееш живота. Ти си какво мога да си, какво ме благославяш? И дойде един който иска да се слуша. И казва, аз те благославям с неща, които са невидими. Бог да благослови. Радостта ви не е в света, радостта ви е в Господа. В света казва, имате скръб, но те знаете, Бог победи.
Радостта ни е в Господа. В света няма радост. Радостта ни е в Господа, когато сме до Него. В Неговото присъствие, в Неговото помазание. Когато ни слушаме Неговата глас. Благодарим на Господа за всичко, братица, и за братята, и за словата, които казаха. Наистина, това е една подкрепа, разбирате ли? Ние трябва да бъдем като вярващи, като християни, точно така подкрепване в слово и в един дух най-важното. Не да се противопоставяме против това слово или ние да правим против словата. Това тук вече искаме да изявяваме себе си. Ако сме в Божията любов и в единомислие, така става. И там става чудеса и знамения, Бог е в единство. Аз точно и това са дере и клеща в района ни, да бъдем всички в единството. Дали са паромайци, да не ги виждаме като паромайци, или любено, да не ги виждаме като любеното отчуждение, а да бъдем всички сплотени. И без да се отличаваме. Този бил такъв, онзи бил такъв. Брати и сестри, всеки от нас ще се отговаря за това, наричаме. Най-важното нещо е, което казвам за Господната, което споделя някой от ден, брат, ще заповядате повече време да отделяте за тази Господна, да споделяте и вие. Както, нали, мислиме в... Ще кажа, сестрите, че прочитат втора глава на Деяния на апостолите, може ли 10 000 на църква да я раздадат целият някой на 12 апостоли? Не могат. По домовете, казва, разчупваха хляба и благодаряха на Бога. Разберете, заедно се храниха, разберете. Идва време, в което ви казвам, че са много малко пасторите и някой. Не съм против това. Но няма да имат възможност да я служи. Така, Бог на всички на сърцата. нужички, брати, почваме да се молиме. Нужички може да представите, нали, тук виждам кърпа имаше, където? Ай, там. Стига до тук. На стола. Ето те и братята, да. Ще подкрепаме му. Това е на ангел на внуката, нали? За кого е? Кому е на това дете? Той се дойде далече. Пристигна, тръгват утре вечер на море, да бъде Бог с тези 3 дечица, да ги опази, да се... Три деца. Да. Добре, молим се. Аз искам да кажа нещо. Да, сам, да. Ами... Благодарим на Бога за благодатното време. Амин. И това благодатно време ние трябва да използваме момента, да приемаме благодатта от Бога, защото ще спре това време на благодат. Ще спре. Когато говориш ти Словото, и Духът ми говореше, казва, неговата работа е на моята нива. Амин. Той е жетварят да събира снопите. Бъди волята на Бога. Друго, брати и сестри, Аз искам за моето семейство да е дедат в църква. Добре, ще се помоля. Искам за мен да се молите с шиповите проблеми.